Добре дошли, дами и господа, в този нов епизод, където аз играя тази игра, която се казва 8 Ball Pool. И днеска ще се пробваме да играем за някои игри. Виждате, много неща има тук. Има пари, има и точки. Аз имам 4940. Има, тук можете да получите free coins. От тук има, ви идва всеки път едно нещо, което ви дава 500 coins. И виждате, ето моя всичко, което съм направил сега. Виждате, ранг аматьор, Games 177 от 157. В този момент никога до сега не съм печелил. Win не. Виждате, вкарал съм 809 топки. Играл съм се пак на турнаменти, но не съм печелил. Виждате тук 8 Ball Win, 8 Ball Veteran, Hot Streak Win 5 Games in a Row. Ето тук е също само дето с 10. Combination Shoot, Combo Shoot. Вижте, вкарвам съм 3. Тук все още не съм такова 5. Така. Double Dip. Това означава, когато едната топка е до дупката и няма как да я играеш. И просто да удариш другата, онази, която е до ръба, да влезе и другата също. Това означава да не можеш да играеш топката, а да удариш на друго място, тя да удари топката, която трябва да влезе и така да я вкараш. Ето виждате Same Final Round и тези неща. Така. И нека започваме един матч. Ще игра за 200. Така, един от 12-то ниво. Според мен ще бъде трудно, но може да игра само един матч. Той започва. Нека видим какво ще направи. Така. Браво на него. Сега ми помогна на мене по-скоро. Добре. Понякога става така, че топките просто не влизат. Задължително трябва да се логинете от Facebook. И тук са ни времената, кой колко трябва. Добре, да успя да вкара една. И сега то нези само с един цвят, а само с раетата. Така. И нека видим сега какво ще стане в този матч. Играл съм доста преди това. Така. Бялата топка сега. О, ето е лилавата. Тази игра според мен е за мислене и така. О, сега останах при червената, която със сигурност ще иска да вкарам. Понякога стават такива неща, че когато искаш да вкараш топката, тя просто нищо. Така. Ето това, например, е Combination Shoot. Така. Според мен тук просто го доминирам. Но сега не трябваше да правя така. Ето. Ето, че успях. Така. Дано влезе. Добре. Сега оранжевата. Тук
каза, че не става. И ако направите Perfect Game, това ще бъде прекрасно. Ако той не вкара нито една и вие всичките, това ще бъде Perfect Game. И така. А сега, нека видим какво ли ще става с... Той кои ли ще вкара, защото той има много за вкарване. Но понякога става така, че ти застава пред тебе някоя топка и не можеш просто да отиграеш другата. Ето сега, например, да успя. И според мен, ако я нямаше тази оранжевата топка там, просто ще да удари зелената и тя да се влезе спокойно. Мисля, че това ще се пробва да направи или пък не. Ще се опита да си измъкне топката. Така. Времето му свършва и той, според мен, направи голяма грешка. Добре влезе. Ето, понякога така става и просто топките не влизат. Така. Окей, успях! Сега трябва да вкарам само черната топка и всичко се свършва. Но ако вкарам бялата, той печели всъщност служебно. Мисля, че ще речкотнем. Не успя. Не иска. Иска да го бия. Не успях! Леле! Ако не успеете да вкарате черната топка, просто ще бъде много гадно. Сега ще се опита... Не. Добре, но сега той просто не може да направи нищо. Според мене. Така, успя да вкара бялата и това е моят шанс. И аз успявам. Бия първия мач за днеска и просто така става, че печеля 200. Тоест 100. Понеже другите 100 съм ги заложил аз. И ето, че сега събирам 187 XP и 5440 точки. Ако имате 2500, може да играете за Токио, но аз първо искам да спечеля Москва. Нека играме за Москва веднъж и да свършваме този епизод. Така. Аз почвам. Така. Тази топка влиза? Да, влиза. Така. И ако видите, че той вкарал една такава, вие трябва да се постарайте и да вкарате същата, за да можете да имате предна и то голяма. Нуждате да си играе честно и направи измама. Тоест направи така, че хората да се изнервят. Защото при мен много хора правят така, за да си имат предна, но аз ги пия и така със сигурност те ще се изнервят повече. Добре, вкарва една, но сега според мен е заклещен. Не. Добре, не направи нищо и сега аз ще мога да вкарам зелената. Ай, стига, бе! Вижте,
Вижте, понякога така става, че не можете да играете някои топки и да ги вкарате. Мисля, че ще остави времето да му свърши. Не. Добре, как точно там ще се спре червената топка? Добре, успях. Но сега няма коя да вкарам. Добре. Сега единствено може да отиграе тази жълтата топка, но не може да я вкара, виждате. Не може. Но сега, според мен, не може да отиграе никоя. Поне от оранжевите, де. Много пъти губя. Така, брат ми пусна песента на Покемон. Сега той ще успее да вкара и тази, но червената трябва да се постара и доста. Аз виждате, единствено съм вкарал червената и жълтата. Не може да я прикарал там просто. Не, никакъв шанс. Мерсаж, за което няма да рискувам. Влез, молица. Стига, бе. Оставаш точно там. А сега той ще има шанса да вкара топката. Стига, бе. Няма късмет за 1000-та. Молица си бялата. Добре. Сега. Не. Ще се пробвам да вкарам ето тук. Не знаете ли какво размислих? Така. Сега трябва да се опитам да вкарам Молица, но сега той няма как да отиграе черната и да я вкара. Ще се пробва да я вкара там, но според мен няма да успее. Или пък ще. Не, никакъв шанс. И ако я вкара в кришата тупка, вие печелите. Добре. Турдесли. А той сега има шанс да я вкара долу в тясно. И той ще го направи. И ето, че губиме този матч. Но нищо. Спечелихме един и загубихме другия. Но сега гадното е, че няма пари. Нека изгледам един клип, само ще направя така, че саунд, не. Чакайте сега. Не. Звука ще намаля. Чакайте сега да го намаля. Така. Хайде, де! Ето сега. Но
И ще намаля и на моят телефон, понеже ще гледаме един клип. Така. Нека го изгледаме. Но аз ще сложа на пауза. Така, това беше за този епизод. Ще се видим в следващия и до